И здравейте, българи, аз съм Бегето Беге. И днес играем на Друго в Амонгас. Много ми е интересна играта и затова пожаме. Да, Телтей Геймс представя Друго в Амонгас. Ето ни нас, в който се прибираме от дома. След дългия ден, в който прибихме една пияница. Айде. Fight. What? Fight. Знам, че няма се бием, понеже аз го почитах грешно. Fit. Да, аз знам, все едно. Заглавието ни в Total Games, никога не са били интересни. Скичета. Ай, влезе вътре. Беше очевидно това. Изобщо ми се губи времето. Или... Не знам. Да си губи времето в това. Е, така да поверим малко. Stay off the grass. Окей, ние директно си тръгваме, брат. Няма да си да отиваме в тревата. Хей, коя си? Видяхте? Да, мачкаш тревата, махни се. Бюти? Тя каза бюти? Да, защо си криеш, мацко? И защо не се покажеш малко на свето, така направо, така там? Какво става? Ай, що не? Пак заповядай. Чао. Айде. Нашия се казва Бигби. Какво е това име Бигби? Аз изобщо... Бигби. Какво значи? Бигби, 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 Бигби. Нашия човек се казва Бигби. Бигби, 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 Бигби. Армора, брат, вземи армора, откъдни армора. Ще го откъдеш ли? Откъдни го е. Не. Не, ще го оставя да си спинка. Ей, тук отваряме това. Не, че мога да направя нещо друго се. А, мога, че... Е. Късно. А, това е наша имейл, окей. Nothing. Да. Толка път видима игра. Със сигурно тук се то видим. Едно име тук е махнато. Нашето. Лов. Значи фамилията ни е Лов и ние се казваме Big B Лов. What the... Това обяснява защо името е странно, той фамилията е странно. Еми, на нас това да го несат.
Ascenseur. Já que uma ascenseur. Ai, foi tá o rana tuca. Se tiver. Ah, tá ali. Já vi, já comi. Just now. You saw her just now. Just a few seconds ago. She walked past me. You can probably still catch her. Thanks. Paga por ver aí. Се ще съм малко зле заради мацка, защото ти май, май, май обещахме да не й казваме, ама... Сега няма как да не му кажа, в смисъл... Той е пич с грешка, някакъв свестен. Ама колко е свестен, не знам. Ще видим. Еба си пича. Изобщо не му се занимава някой да му звъни в това време. Ще си смееш лицето? Ми не, лицете. Да, не. Ще си си смееш, брат. Хубав си, бе, хубав си, айде. Какво искаш? Добре, разбахте, разбахте. А, ходилник. Еми... Е, може да пинеш малко. Там това май беше просто... Отцет май беше просто. Е, какво нямаш речета? Ех, не ми се оплаквай за някакви речета, брат Хич. Не ми се... Не! Ах, изял си всичко, като някакво прасе. Так му шах да кажа, изял си всичко, като някакво прасе. Дай да го гледаме. Аген. Да говори с спящото прасе. Не. Ставай. Ма... Айде. Лъхни се, брат. Това си е нашия диван. Това е нашето пасе, ре. Защото гъдам седи там. Домашно пасе. И пуши. Пуши, що говори, що пасе. Уау, всички в тази гъб пушат. The fresh air and sunshine pitch they sell you on is bullshit. I didn't escape out of the homelands to end up in some prison, okay? Don't send me back there, Big B. You don't know what it's like, okay? You haven't been there. Come on. It's a little bit. Спойте да ме отрезиваш, брат. Ти си просев... Оф. Не, спок, всъщност, забави. That's all I'm saying. Do with that what you will. Now, I'm not saying it's reason enough to be definitely been offered a drink, but, it would have helped ease some of the pain you once caused me, yes? It also would have shown everyone how different you are. Nice.
take it all back. This is why everyone hates you. For? So, everyone hates me. Nah, I'm just giving you shit. I'm doing my best here. Clearly that is not true. What with the selfishness with the bourbon. But, no. Hate's the wrong word. They fear you more than anything. You ate a lot of people. Значит, все так не мазят. I thought we were all supposed to have a fresh start. Can't change the past. Well, you can't change people's memories either. Значит, мазят. I'm not serious. But it's real. People are scared. Что? Учителю сам... Вот... Дуся в видях... Нещо май видяхте ли учителю никак? Бяха... За един момент жил учителю нещо такова. Не знам... Какво става с нас? Значи ние сме голями, сме лоши. I'm sure you were shitty to everyone you came across tonight. Not everyone. Name one. Ай сега ще кажа. Beauty. Oh yeah? Yeah. I told her I'd lie for her. Right. Yeah. That's real nice of you. Да. Тя не... Life is easier. Чакай, тя и ни мази, но ние... Казахме къде е. Да. Ние сме вълки, динак, буквално, фамилията ни е Wolf. Да му дадем и да пие, така да се... Той без това... На мен ми звучи като някакъв пиян. Ети, пиене, ети. Thanks, Big B. А така, нашия човек се спинка. Кой? Why? Що звъни някакъв си там са? Сигурно пак тоя или тая. Бил ти сигурно или... What? Казва се Snow? Тя се казва Snow? Snow. Да, Snow се казва. Snow. What? Sorry. Slow down. Айде, обяснявай по-бързо. Тоест, по-бавно дес. Въста. Айде да е. И без това ние так му искахме да се почине малко. Добре. И смятам това да е за сега от игричката. Ако ви харесва, какво може да паснете по един лайк, ако не вие може да паснете един дислайк и се видим пак.